Здравейте, казвам се Борис Гончаров. Аз съм CSSP, RSSMP, Certificate и отскоро и CEH, което е Certified Ethical Hacker, който също имате в вашите блоги, там може да разгледате, доста интересен курс. Така или иначе, днес ще си говорим за така популярната тема с облачната сигурност. От личния ми опит с тази тематика, мога да кажа само едно, че миналия път, когато бях вечерния семинар, беше на къде по-невълнуваща тема, имаше 5 човека. В момента, в който каже Cloud, и ето, че има 30 човека. Това определено сочи, че тази тематика е важна и интересна по принцип. Сега ще разгледаме защо. Това, което съм се опитал да направя в тази лекция, от една страна е да мине съвсем набързо по едни чисто концептуални така проблеми, свързани с Cloud, с облачната сигурност и с облаците като такива. След което съм се постарал за всеки един от аспектите на сигурността, образно казвам, те са 10 области на механизми за контрол, съм се постарал да отделя водещите вендори в тази посока, за да може да прецените. Освен това, ще видите в хода на презентацията с линкове към съответните продукти. Съответно, свалил съм, който иска след презентацията, може да ги получи от мен. Всичките продуктови описания на всички възможни услуги, които ще споменем тук, така иначе, на всички вендори. Така че идеята ми беше хората, които искат да ползват облачни услуги, най-вече в областта на сигурността, да могат да получат един пакет с вече събрани така материали в тази област и да се ориентират кой вендор за какво би могъл да им свърши работа. Ще се убедите в хода на презентацията, че проблематиката с облачната сигурност е изключително голяма, така да го кажа. И ще се убедите, че ние всъщност отдавна вече сме в облака и доставчиците на тези услуги, самите услуги вече са широко използвани и проблемите, които те водят със себе си, вече са налични и трябва да бъдат адресирани. Така. Но ще го видим тук на входа на презентацията. Така. Защо стана толкова облачно? Значи, по принцип имам две любими мои фрази. Приравняване на IT-целите с бизнеса и облачната сигурност. Просто получавам мортикара, като ги чуя тези две неща, не знам за вас. Така или иначе, съвременният бизнес винаги говори, боре вече отскоро борави с облачната услуги. И по една проста причина. Облака изглежда изключително привлекателен за средни и малки бизнеси. Много просто. Защото те много бързо могат да получат инфраструктура, услуга, без да инвестират значителни суми в изграждане на тази инфраструктура. Затова е толкова примамлива и привлекателна. Що се казва до историята на облачните услуги, не знам с който ми е смисъл, аналогията за облака ми харесва като така, като термин. Има големи спорове на това какво всъщност са облаки и така нататък, но всички знаем много ясно какво е. Виртуализирана инфраструктура, която се използва максимално. Обикновено в областта на информационна технология, се забелязва, винаги печели прагматичния подход. В този смисъл, това беше една логична и ясна стъпка напред в развитието на този тип услуги. Въобще развитието на виртуализацията. Защото ако се замислите, когато имаш парче желязо, което може да върши 10% от капацитета си да се бъде използвано за конкретна задача, защо не бъде използвано на 100%. Именно за това прагматичния подход на клауд компютринга беше прият така радушно от всеки и ще бъде използван все по-радушно и по-радушно. Помнете го. Това ще се случи. В България, не знам, имам някакви наблюдения, но ми се струва, че все още има неразбиране на проблематиката, едновременно примесена с някакъв вид ентусиазъм в тази посока. Хората се вълнуват от тези услуги, нали, в смисъл не си представят, че се прибират къщи и разправят жена си как се вълнуват от облачните услуги, но така или иначе, облачните услуги са привлекателни, защото те могат да пестят пари, могат да бъдат ефективни, могат да помагат на бизнеса, могат да доставят услуги, софтуери, решения и така нататък, които допреди това са били невъзможни за един нормален, за един среден размер бизнес или малък бизнес. Така че, затова облачните услуги така бързо напреднах и така бързо се развиха. Знаете, кои са останалите играчи в тази посока, но ще ги видим по-нататък също. За какви области става въпрос? За мен е тази дефиниция най-точна, която успях да намеря и която аз приемам за себе си. Така иначе това е предоставянето на технологията като услуга в някъде в интернет пространство. Естествено, доскоро това представянето на този тип услуги беше лимитирано от гледна точка на самата архитектура на интернет, въобще на интернет пространство, на скоростите с него и така нататък. Но щом ние в България вече имаме високоскоростен интернет, даже наскоро бяха казали, че в България, видите ли, в градовете бил страшно бърз интернет, което може би е така, в смисъл, окей. Но това беше естествено невъзможно. И една от необходимите предпоставки тези услуги да бъдат, така да кажа, да има бум на тези услуги, след като вече скоростта на пренос на данни нарасна в интернет пространство. Така иначе, идеята е точно тази.
технологията като услуга. Ако срещате някъде X as a service, това е именно акроним на това нещо. Всичко като услуга. Де факто на там всички вендори вървят така или иначе. Както казахме по-рано, какво е хубавото на тези облаци? Това е един пример само свързан с един от аспекта на облачната сигурност, така иначе инфраструктура като услуга. Amazon.com може да има сървър, виртуализиран, на много бързо, за 3 секунди, разбира се, може и малко по-бързо. Така иначе, това е възможно. И съответно звучи доста добре за всички. Но и не само. Този модел, който виждате, това е идва от NIST, National Institute of Standardization and Technology. Той за сега е единственият, да кажа, прият модел на облачната така вече система. Основните характеристики, които са, че съвърно има мрежови достъп да има необходимо съществено, за да може да бъдат телефони достъпани в интернет пространството, да бъде гъвкав, т.е. ресурсите да бъдат максимално, как да кажа, могат да бъдат капацитет да бъде неограничен, но може да бъде динамично променен, да могат да бъдат измерими, да има self-service самообслужване, човек може да си найма, да запровизира машина, да депровизира услуги и така нататък. И съответно, в основното стои извличането на някакви ресурси, данни, информации и така нататък. Моделите, знаете, те са точно, има три под модели на тези, така че те са подразделени на това. Софтуер като услуга, нещо, което спомена, че доста добре познава, така или иначе. Най-застичният пример е Salesforce.com, но и не само. Аз съм сигурен, че вашата организация може да кажете, че ползва нещо подобно по този начин. Добре, че възпоят няма проблем. Това като понятие може би най-отдавна съществува софтуера за сервис, тъй като стъпката в тази посока просто беше абсолютно логична и уеб-базираните услуги и приложения, така иначе са нещо подобно. Платформа като услуга, това е нещо, което не знам дали много хора използват в момента. Това, което мога да ви дам пример, е Microsoft Azure. Това е развойна среда, която на себе си комбинира, знаете, .NET архитектура, плюс SQL Database. И това дава възможност тази инфраструктура да бъде използвана за развойна среда, да се правят приложения, да се разработват с нея и така нататък. Какво е ползата от това? Много просто. Не ти трябва да изгледаш цялата инфраструктура, лабове и така нататък, за може да изработиш софтуера, може да го получиш директно като услуга някъде от Microsoft. Това комбинация от тези типове инструменти в Microsoft, като Microsoft Azure. Инфраструктура като услуга. Най-интересно беше, че Amazon бяха първите, всъщност, от първите, които стъпиха на тази платформа и почнаха да предоставят всъщност виртуални сървъри за ползване. Така че това всъщност представлява точно предоставянето на виртуална машина, като не е така, но пак на същия принцип. Съответно, начинът за реализация, знаете, може да бъде публичен, частен, хибриден, комбинация от публичен и частен, или колективен, това са така наречени кампуси в междусвързани такива облаци, ако има такива. Така че, много често вече почна да се говори за частен облак. Аз лично в моята организация на виртуализирана инфраструктура, нищо не ми пречи, с необходимите инструменти, разбира се, да споделям тази инфраструктура и това може да се спокойно бъде дефинирано като частен клауд. Публичен, знаете, има вече доста такива, ще ги видим по-нататък. Хибридни също и колективни, т.е. между отделните организации също може да бъдат създадени мрежи от облаци, нека така да говорите. Това просто една информация е от Open Crowd, една организация, която се стреми да описва и да изгледи таксономията, така този сложен термин на облачните услуги, така че това е просто за референция, може да го видите линка, може да го свалите. Тук имаме описани различните типове доставчици, къде са водещите, в инфраструктура, платформени услуги, нова вече клауд, софтуер и така нататък. Така че е просто за референция, това е опит да се опише всички тези доставчици и типовете услуги. Това вече е доста устарял, между другото, тази информация беше някъде с началото на годината, някъде март месец, това вече, дори това вече не е така. А така е, че тази организация занимава с тази мисионерска задача. И още. Не знаете, тази реклама на Adidas имаше Messi и Zolwin и така нататък. Microsoft се реши, че това е много хубаво пасва на тяхната визия. Както виждате, Windows, Zim, SQL Database, Exchange, SharePoint, Office и CRM. Всичко това вече от Microsoft се предоставя в облака. И съответно, виждате много хубаво казвам, We are all win. Всички се натръскаме в облака. Искаме, искаме това положението. Също мога да кажа и за Apple. На никога си апдейтнах iOS-а и аз позовах в облака, тя без да ви искам.
Както и да е. Така че, това са големите играчи, има още много. Всички са там. Няма изключение. Няма вендор, който иска да стане на пазара и да не прави облачни услуги. Вече. Няма такъв. Конвенционалните модели вече не са маркетингови, т.е. те не продават толкова. Естествено, те ще останат завинаги, но остава просто, че те са доста вече. Това е нещо, което продава. Това е едно уточнение, което обичам това пример. Това между другото е една концепция, която още от Intel, между другото, тези малко също с облачни услуги, не знам дали знаете. И с разработването, съвместно с различни вендори също на предоставянето на такива услуги. Но така иначе, естествено имаме интернет. Това също е от тип облачна услуга, но съм го отделил, защото знаете ли какво става въпрос. Социалните мрежи са, могат да се като отделен компонент в нашето съвремие, което има много сериозно влияние върху процесите. Не само върху личността, върху, личност, върху идентичността на човека, но така иначе като бизнеса. Така че затова съм отделил социалните мрежи, те са могат да бъдат преявени като елемент от съвремието ни. Всичко като услуга, екса за сервис. Абсолютно всичко. Съответно, това е визията за бъдещето. Всичко. От ръчни устройства, до мобилни телефони, лаптопи, дори коли, така или иначе. Това е бъдещето. Не там отият нещата. Ние знаете, Бил Гейтс имаше една визия за една къща там, дето с хладилника се зарежда сам, парамата танцува и така нататък. Не знам дали точно така ще стане. Но със сигурност до голяма степен endpoint устройствата ще бъдат в облака. И сега тук вече започва да става проблематично. Кое му е лошото на облака? Когато започнах да работя върху въпроса, отчего ми се струваше как да кажа, нещо познато, това е нещо познато. Работим с виртуализация. Всичко е ОК. Okay. Но когато се разрови вече в информациите по-нататък, оказва, че нищо не знам. То и един философ беше казал, че аз знам, че нищо не знам, нали? Защото не го знам. Но, така или иначе, това е факт. Светът доста се е променил в последните 6 месеца. Предполагам, че след още 6 месеца ще е още по-зле. Така че има определени проблеми, свързани точно с облачните услуги. Те са тази мъглявина. Това казвам, тази аналогия ми харесва, защото тя се създава усещане някъде за високо горе, където аз не знам какво става. Ако се замислите, тази аналогия е точно така. Облака някъде там и така нататък. Имаше едно твърдение, че абе на мен не ме интересува как работи параметрите или компютъра или видеото или вече няма видео, няма че бура и диска и така нататък. Точното е, че работи. Ако питате майка си как работи iPod или така нататък, и, да, той вече и то остаря, iPhone, но тя не може да отговори. Тя знае, че това работи и прави нещо. Също се случва и с облаци. Само, че аз като човек, който занимава със сигурност, за мен тази дефиниция не ми харесва. Аз трябва да знам какво става в облака. Аз ако не знам какво става в облака, значи трябва да копам домати. Образно казано. И да се откажа от това, което правя. Защото по този начин, ако аз представлявам някаква организация, я излагам на риск. С моето незнание. За мен незнанието за един проблем е по-голям, отколкото всяка една друга заплаха в света на компютърния свят, въобще на технологията. Това е една илюстрация именно на това притеснение, което и аз имам за себе си, което имам и все още имам. Скоро няма да ми отмираме. Какви са основните притеснения? Това е едно изследване на IC Square. IC Square е организация, предоставяща CISSP сертификацията. Това е проведено между членовете на, изключително ясно участва в това изследване, на IC Square в глобален мащаб. Значи това е 64 000 човек, са взели участие в това изследване. Съответно, какви са основните притеснения? 85% съответно е свързано с излагането на някаква конфиденциална информация на неоторизиран достъп. Или система. Съответно, data leakage или data loss също основно преценено. 85% от колеги да смятат така. Другото преценение е weak system, т.е. слаба система или приложение за контрол на достъпа, прилагане на контрол на достъпа, уязвимост към кибератаки също, прекъсване на операции. Това е нещо също, което се пренебрегва много често и в България особено, compliance audit, т.е. аудитиране и съответствие. Нещо, ако се замисля в облака как след нещата, ти можеш въобще дори да не знаеш къде физически се намира тази машина, на която се хоства услугата. Това по един или друг начин представлява проблем. Защото данните ти, информацията ти са някъде там. Къде там, ако не си добър преговарящ с тази организация, която работиш, няма и да разбереш. Нека направим важно уточнение.
Ако говорим за частни деца, вие като хора, които ежедневно си достъпват някакви студии с iPhone и така нататък, нека се дистанцираме от тази проблематика. Не засягаме нея. Ние говорим като организации, като проблематика, свързани с организациите и това така биват засегнати от този тип услуги. Така че, моля ви за това уточнение. Съответно, също това нещо важно. Forensic Investigation. Тук в България всички имаме Явор Колев. Благодарни сме му. Той прави страхотна работа. Но тази тематика, този тип проблематика в Digital Forensics и Computer Forensics в България точно за джоба на Явор Колев. Няма значение. Проблема е, че това те първо ще продължи да се развива като проблематика. В България ще ни засегнете първа. Но в западния свят това е проблем. Тоест, ако се случи едно компютърно престъпление, има, разбира се, частни организации, има сертификати в тази област, как се извършва едно такова разследване на компютърно престъпление, как се доказва това компютърно престъпление и т.н. Имаше една конференция, на която мисля, че в миналото година имаше една представителка от прокуратурата, българската прокуратура, потреше направи презентация, седна на едно диван, че каза: колеги, помагайте. Аз нищо не мога да ви кажа. Обадете ни се, кажете ни какъв е проблема и ние сме ми благодарни. Това е вежлив начин да кажеш, че нищо не разбираш и че в момента нищо не се прави в това област България. Това си го казвам така за информация. Съответно, изисква ли облаците нови умения? Естествено, че изисква. И колегите ми, както може да видите, световен мащаб 74% казват: да, на мен ми трябват нови умения да се справя с този проблем. И аз мога със сигурност да кажа същото. Те не мога да се дистанцирам, това не, аз знам всичко за облаците, няма проблем. Всичко ми е ясно, че го защитиме без никакъв проблем. Съответно, в Америка има и т.н. Едно и същото ниво, както виждате, почти 80%. Какво по-специфично като умение е необходимо? Детайлно разбиране на cloud computing. Детайлно. Не обзорно, така да се каже. Абе, клада е една виртуализация, там вътре случват някакви неща и така нататък. Това не е достатъчно. Със сигурност. Защото ще видите и по-нататък презентация всъщност колко дълбоко също са проблема. По-добро нивото на техническо познание със сигурност, защото в облачните услуги се използват новите стандарти, новите решения, новите протоколи, общете. Всичко ново отива там, защото трябва да бъде добре защитено и така нататък. Така че, естествено, това води със себе си повишено техническо познание. Това е много забавно. Contract Negotiation Skills. Ето тук сега менеджерите в една организация ще преснат всеки. Охо, дойдоха на нашето IT-тата. Сега и тази хвозима със сигурност. Това трябва ход да преговарят. И да се научат те как се прави бизнес. Това е сериозен проблем. Тъй като аз като частен потребител, следно съм потребител на мобилен оператор. Никой не му пука за мене. Аз подписвам ни общи условия. Заповядай. Ма това сметката ми е до тебе. Това ме интересува. Надявам се това да се промени в България. Облачната услуга е нещо подобно за частните клиенти, за крайните клиенти. Нали разбирате, че няма как вие да сте привилегирован клиент на дадена облачна услуга, само защото са много специален. Всички ползват една и съща услуга. И вие няма как да сте по-специални от тия хора, като ползват същата услуга. Да съм обяснил. С мобилните телефони е също нещо. Така че, не говорим за този тип преговаряне на условия, договаряне на условия в облак, в доставчика на облачни услуги. Това не се да стане. Но когато става просто организация, която решила, да речем, да спре дизастър рековерито през облака, това вече става проблем. Когато иска да ползва виртуални машини, виртуализация и така нататък в облака, т.е. да си дигне инфраструктурата в облака, това също е проблем. И тогава също трябва тези неща да са налични. Т.е. да знаем ние какво да искаме от cloud провайдера и това, което той ни го даде, ние да разберем какво всъщност ни е дал. Чисто в тази бездна юридическата терминология, която всеки може да се гмурне и нищо да не разбере. Това са основните функционални предизвикателства, които според мен представляват облачните услуги. По-нататък ще влезем в дълбочина на конкретиката на съответните заплахи. Но, като казахме, имам множество потребители, имена и пароли. Трече, имам Salesforce.com в Google Apps и в Amazon. Това преплитане на автентификация, на данни за сертификацията е изключително сложно. Да се менажира, всъщност, замислете се. В момента може да ползвате един клауд, след 3 месеца може да ползвате 10 клауда. И всеки един клауд има автентификация с него, пароли, имена,
и така нататък. Информация за потребителите има и така нататък. Това, което говорихме по-рано, липса на тестова прозрачност. Може да не разберете всъщност откъде по дяволите всъщност аз ползвам тази услуга чисто физически, къде се намират сървърите, инфраструктурата. Брата, системен администратор, ще му се разкаже играта. Защото ние си имаме такова нещо, което казва Active Directory, което е страхотно. Искам да се наслаждаваме вече дълги години. Но в облака това вече не важи. Там трябва може би да се прави ръчно провизиране на акаунти, на потребители, на привилегии, да се следят тия неща, да се контролират и така нататък. Естествено, никой не може да гарантира неутрализиране на достъп на данни. Тъй като, ако не е силна автентификацията, моите креденции, аз мога да ги предоставя на който си искам. Ако няма кой да ме контролира, ако няма политики, правила, процедури, средства за техническа контрол и така нататък. Тоест, мултифакторна автентификация. Тоест, неутрализиране на достъп винаги е проблем, защото зависи от най-слабото звено във веригата, както го наричат, човек. Одитните силоси, това също е голям проблем. Един одитор, представете си тук, точно в главата му ще се роди една питанка. Какво да одитирам и къде точно да го одитирам? Какво да одитирам всъщност? Клауд Х, Клауд Y, Клауд Z. Какво одитирам? Нещо. Споделяне на доверието. Няма как да мине без това. Ви знаете, виртуализацията. Физическа машина, виртуална машина. Парадоксалното случая и забавното е, че на тази виртуализационна слой може да има конкурентна и може да има дигната инфраструктура, и аз да имам дигната инфраструктура. Не казвам, че двете ще си обменят данни и аз ще крадя информация от това, макар че и това е възможно. Но, така или иначе, трябва да има това нещо. Трябва да споделя на доверието. И от друга страна, с моя cloud provider аз имам някакво ниво на доверие. Също като мислите, какво е сигурността, това е някакво такова гадаличко усещане, че всичко е наред. А то може да не е наред. Но така е, че когато говорим за assurance и чувство на сигурност, намислете какво значи за вас чувство за сигурност. Обикновено чувство за сигурност се дефинира с липса на нещо друго. Да речем липса на проблеми, липса на заплахи и така нататък. Но никой не може правилно да дефинира какво всъщност сигурността. Ако се замисли, защото е доста човешка категория. И е свързано човешко преживяване, така е иначе. Съответно, основните рискования, това само маркирани, по-що ще влезем в малко по-големи детайли. Несигурният апликейшн програмен интерфейс. Вярвате ли не, това е факт, в момента е доста сериозен проблем. Няма как да го знаете, мисля от конкретни доставчици, точно какви апита ползват в инфраструктурата си. Съответно, това може да доведе до мен и да ми дава атаки, прихващане на информация и така нататък. Също и Denial of Service. Denial of Service, така като е особено да дистрибюте Denial of Service, е една атака, която много трудно се контролира и предотвратява. Кога кажа, почти невъзможно да се предотврати. Логическо споделяне на имането на ресурси. Съответно, нали се сещате, че нашите приятели, там черните хора, лошите, момчета и така нататък, ще се насочат към cloud провайдерите. Те вече се насочат към cloud провайдерите. И тук искам да направя една малко отметка. По принцип, спортално изследване на СДР за 2010 година, печалбата от те го наричат crimeware, cyberware, извинявайте. Cyberware, това е значи организираната в областта на на престъпленията, е повече отколкото от наркотици. Не същате за какви суми става въпрос. Това са милиарди. Повече отколкото от наркотици. Това в момента е изключително печелив бизнес. И ако се чуете този бизнес, аз живе откъдето го правят хората, мога да ви кажа нашите братя братушките, руснаците. Една от причините да не са в G8 още е факта, че те нямат регламент по отношение на този тип престъпления. Няма закон. Там може да видите фирми, които отидат костюмирани на работа, оперативка имат как се прави руткит, една в сервис, така да битират на обяд, съвсем легален бизнес. Това не е просто фантастика, това е факт. И изглежда така, и те си ходят на работа, имат си от 5, от 8 до 5, отпуски и така нататък. Те не са някакви там олигофренчета, не са цикли на компютрите и там. Така че, света се променя в статуса. Да не говорим пък за Китай. Там вече е страшно. И това ще ви кажа една интересен факт. Колко рутките мислите, че има? Някой? Като видове рутките, колко има?
Application рутки, там и така нататък. Както и да е. Има общо 7 типа руткито. Тези, които вие познавате и сте чували, те са детска игра. Ей, по-сериозните са хардвер руткит, които между другото, не знам дали внимателно сте разглеждали проблема с Световната банка, когато я хакнаха. За какво я хакнаха всъщност? И как я хакнаха? Това са колко? 14-15 сървъри. Китайското правителство организирано, хоп, хакнаха Световната банка. Как го направиха? С хардвер руткит. Как го правите? Само като се замислите колко процента от хардвера се произвежда в Китай, ще разберете какво имам предвид. Видеокартите идват с руткит вътре. Те не са просто е така, но са... Те не таргетират нас, нормалния потребител, който ще пуска там Call of Duty и така нататък. Говорим за организации. Значи директно получава се видеокартата, ако някой иска нужда информация, мога да ме предоставя. С видеокарта директно вътре в EEPROM чипа има руткит. Да, руткит е по-лошо. Руткит сам по себе си нищо не прави. Проблемът е той какво след него следва. Какво може да случи след него? Може да се инжектира вече бекдор, троянци и така нататък, команден контрол и така нататък. Значи представете си какъв е проблема. Това са, това е великата китайски народ. Там няма спиране. Това е част от тяхното обучение, част от тяхната тренировка и така нататък. О, да, и за това голям проблем между другото. Това е голям проблем. Имаш и с колегата, който бил там Шон Хан, си коментирахме, че за една английска компания, която трябва да отговаря на определено ниво на сигурност, защото се занимава с военни разработки, е трябвало да произвеждат буквално всяка една платка в Англия, само и само за да се справят с този проблем. Защото те не могат да са сигурни тази платка, която се поръча от Китай, която се сува някакви там нищожни парички, дали вътре няма това нещо. Защото хардуерният руткит няма как да бъде засечен. Няма инструмент в света, който да засече хардуерният руткит. Няма как да стане. Това не е софтуер. Това няма сигнатури. Няма модели на поведение. Това е просто част от хардуера. Така че от инструкциите. Знаете нивата на операционната система. Кърнал, хардуер и т.н. Той е над кърнала. Оперативната система още не знае, че е там. Не може да го засече. Това е само един бегъл пример за какво всъщност се случва. И това са факти. Ако някой искаш да дам допълнителна информация, не е проблем. Мога да го подкрепя. Така че, разбирате ли, че проблема с викторизацията не е толкова прост. Само от тази гледна точка. А пропо другият руткит, който също представя интерес, най-вече заради виртуализацията, познайте как се казва, Hypervisor руткит. Това е левел 6. Ето Hypervisor руткит, същото, само че на ниво виртуален, т.е. на Hypervisor ниво. И оттам всичките виртуални машини, които се мият отдолу, разбирате, че стават притежение на този, който му изстрелят там. Така че, има начин всяка една система за сигурност да бъде заобиколена и преодолена. Знаете много, това е такова клише, че няма 100% сигурност. Да, 100% клише, което е 100% истина. Така че, ако някой си мисли, че тези велики компании, като Microsoft и т.н., те са положили страхотни усилия да се осигурят системите, не е така. Sony. Голяма, огромна компания, която нямаха и Chief Information Security Officer даже позиция. Колко милиона бяха там? Бай го пример. Това ще разгледам още един емблематичен пример в областта на сигурността. Така че, нататък, казахме, аудит и мониторинг, сериозен проблем, заплахи от вътрешни заоблака хора. Вие имате ли понятие, Джон от облака в Англия всъщност къв човек? Това, което имате като идея, може би, е някакъв основен дисклошър, някакъв договор, сервис левел агримент и така нататък. Вие този човек за вас не съществува, освен в на хартия, не имаше този филм в изкуплението Шоушенк. Това е един човек на хартия, виртуален също като виртуализацията. Това за вас не съществува на практика. Той е част от някаква хартия. Естествено, елемента на доверие тук няма как да не бъде воля, защото вие няма по-друго да направите. Или ползвате тази услуга, ако не ти харесва, виждане на те караме на сила. Но така че тези хора, които вътрешно управляват толкова, вие не ги познавате. Айде това, че не ги познавате, не е най-големият проблем. А пропо, сега ще ви кажа, примерно, в Symantec работят, Symantec, извинявам се, колко грей хакера работят.
Нали знаете, грех хакер е той, който е бил хакер, обаче минал в страната на добрите. Това като Дарт Вейдър накрая, нали, там си непростим и всичко е наред. Много такива. Вие бихте ли се доверили на човек, който преди това се опитва да ви обере? Не, не говорим, например, ако трябва да в България, не, това е кмета на Галичина, например, ми вери по същия начин. Бивши мутра, който в момента е кмет, няма значение. Но, проблемът е сериозен, тъй като проче нямате контрол в тези хора, а и хората си хора така или иначе. Те винаги са податливи, но определени влияния. И имат същия това клише, всичко се купува с пари. Ако нещо може да се купи с пари, се купува с много повече пари. Ако не се купува с пари, то се купува с други методи. С заплахи, семейство и така нататък. Тук пак ще да ви напомня, че Фейсбук е нещо изключително вредно и веднага се преведете вкъщи да го изтриете този акаунт, макар че не можете. Защото основният източник на информация за хората в момента е Фейсбук. И всички професионални мрежи, в които така свободно всички плуваме. Така че хората са винаги проблема и те няма къде да бъдат обикновени като проблематика. И така, нормалният подход, всяка организация, отиваме и сега ще накупиме ЕГАТ технологията. Сега тук, това е това вендо, това е направо, това е направо. Конференции, слушам, уморен съм от това маркетингово говорене. Всеки представя неговите пъти като най-добрата нещо, това е нормално, аз го подкрепям, така трябва да бъде хората живеят да изкарат пари. Но ние не живеем, за да им плащаме тия пари, въпреки това, което мислим за тях, и да запознаваме техните услуги. Проблемът е, че си мислим, а и то няма къде да е различно, че някои вендори са по-добри от други. На базата на какво? На базата на маркетинг информация. И тук се срещам да ви кажа, че ако още им път чуя магическия квадрант на Гарднер, лично ще ходя да удуша Гарднер, който е да е той. Чували сте го това, нали? Магическия квадрант на Гарднер. И те са в моя там горния ъгъл на квадранта. Те са визионери. Те виждат бъдещето. Значи, ние ще си купим от тях. За мисли, на хората, които занимават професионално стълтик. Гарднер не е нищо повече от PR агенция. Това занимава с промотирането на определени услуги. И гледам вече в някакви сигнатури на медиа, там cool vendor, не знам какво било, visioner, не знам. Хора, помнете се, това са маркетинг неща. Така че, това е нормална човешка реакция. Затова се опитах да ви подготвя тия материали, за да мога да ви, да ви дам кой вендор да си предпочитате, да си купите, а да видите списък от вендори, да вземете информацията за продукция, да направите едно сравнение, да изберете кое е най-добро за вас. Не просто някой да ви каже, купете си това, защото е супер е. Гарнер казаха така. Аз съм специалист, но аз ти казвам, защото ти казвам, че е добре. Така. Любимата ми история. Мисля, че няма човек, който вече не е разбрал какво е станало. Но така не е, че понеже много забавно, ще направиш това да ви покажа всъщност какво е станало, ако някой не е видял какво е станало. RSA. Това е самата новина от BBC News. Ето го линк, ако някой иска мога да го провери. Така и така, хакнери ги били. На този етап RSA отрича каквото е да било. Няма проблем. Да, имаме изтичане информация. Та, е, как си там, runtime password си стели 40 милиона, но това не е проблем. Всичко е наред. Докато 3 месеца по-късно, Lockheed Martin, не знаете кои са, ето правят там прекрасните самолетчета F-15 и т.н. се обаждат на RSA, малко разтревожени, като ми казват, че са опитали хакери да пробият защитите им, използвайки такива токени, публикирани токени. Т.е. информация от токена, т.е. токен хардвер не ми трябва, така иначе. Така че и се оказва всъщност, че проблемът е изключително сериозен. Мога да ви кажа със 100% сигурност, че тази компания повече няма да съществува. Ако се мисли, че ще оцелее, не, няма да оцелее. Въпрос на време. И така, какво всъщност се случва? Любимия ми термин, ако не сте го чували, запишете си го. Advanced Persistent Threat. Американска дума. Обичам американците, винаги слагат много сложни такива вълнуващи имена върху не съвсем прости неща. Advanced Persistent Threat. За американското правителство, въобще за американците, това е това, което се е случило. И като го прочетеш, нали, си каже, баси, това какво е станало там, някаква страхотна атака се е случила, нали, нещо, което не можеш да си представиш. А всъщност какво се случва? Стъпка 1. Е, има някои стъпки преди това. Нали, разработване на човек, това е спира фишката, така класическа. С
Spear phishing означава, че атакуващия събира информацията насочен и таргетира определен човек от тази организация. Spear phishing е социална инженерия, така нарече. Та, след разучаване на хората в Facebook, в различни банери на уебсайта, в сайтовете на организациите, кой е въпросът е човек? Съответно, това е спуснат имейл, не си мисля, че истински, emc.com, скрили съм от човека, че той сигурно иска да се покаже пред света вече, ходи с книжен плик на главата. Какво е това? Subject, recruitment plan, attachment, Excel. Какво съдържи имейла? I forward this file to you for review. Please open and view it. Това е реалният имейл, който е получил този човек. Така, какво мислиш, че ще направи този човек? Ако мога да отгадне. Отворил е екселския файл. Виждате и това страхотно квадратче тук. Някой може да ми каже какво е това? Нещо такова, да. Граден обект. Флаш. След като го отворил, това файл нищо не се е случило, просто го затворил. Човек си мисля, че го приближава. Само че всъщност какво става? Това е Zero Day Flash Vulnerability. Това е номер, ако някой иска мога да го провери. Вече не е Zero Day, разбира, защото удаваш е пачената, но Zero Day какво значи? Zero Day означава, че за това Vulnerability няма нищо. Няма пач. Така че от тази гледна точка, може би нашия колега там, който си го псува цяла в РС, може да бъде оправдан до някъде. Но това е в Adobe Flash Vulnerability, след което какво се случва, инжектира се Poison Ivy Backdoor, откъдето един RAT Tool, Remote Access Tool, който не знам дали знаете, но той минава, не минава директно така отпред през Firewall, минава отзад, т.е. Outbound Traffic, криптира се, оттам има един хакер, който има Command and Control, не спомнявам, Shark, например, ако сте го чували като софтуер, и там вече той веднъж добил достъп до тази система, естрира привилегии, не е нещо, което не може да бъде направил, и получава full remote access. След изкринето на привилегиите, той е достъпил, естествено, добил е достъп до шерове, които той е използвал на този човечец, full remote access, изкрин на привилегии и оттам кражба на всичките тия информация за толкани. И така се случва тази страхотна атака, нали, запомнят Advanced Persistent Threat. Това е само, че да кажете, че не мога да кажа също, че като си хора по улица, мога да падне кутухо на главата. Advanced Persistent Threat. Така, сега, какви са области за прилагане на механизми за контрол? Това всеки може да се начете как поиска по принцип, но така е, че работа с външни страни, cloud провайдери, ако щете. Също, аудитиране, проверка и съответствие, управление на идентичности, контрол на достъпа, управление с идентите, защита от увреден код, malware, spyware, какво се и защита на данните, разбира се. И сега минаваме към същината на този въпрос. Защити, заплахи на механизми за контрол. Какво представляват тези функционалности? Така, това е източника. Добре, запомнете този линк. Cloud Security Alliance. Тази организация прави чудеса в тази област и занимава най-методологично Cloud Security Alliance. Ако искате да разберете какво става, посетете този сайт. Има изключително полезни материали, безплатни са за сваляне. Това са единствено вятите, което всъщност прави нещо в тази област, целенасочено, методично и професионално. Извинявам се. Така. Identity and Access Management. Съжалявам, че съм на английски, но мисля, че е по-добре. Така. Какви заплахи адресира? Какви функционалности очакваме от контрамерките? От контролната среда, както искате да наричате, механизмите за контрол. Значи, какви заплахи може да имаме? Извинете. Вътрешен инсайдер трет. Съответно, Identity Access Management. Къде е проблема? Проблема е, че, както видяхме по-рано, контрол на достъпа е изключително сложен материя. То дори и в днешната, пак сложен материя, нещо съм просто хетерогенна среда, е пак е проблем дори сега, конвенционалното гледното. Пак проблемът стои с нас. Как да провизираме акаунти, идентичности, как те бъдат контролирани, управлявани,
логвани, аудитирани и така нататък. Това ми след да ви кажа още интересен термин, който се срещне, той се казва аватар ефект. Ефекта на аватар. В днешно време идентичностите, т.е. един човек съществува в различен контекст, нека така му нарека, професионален, личен, правителствен да го нарека. Т.е. моята идентичност има някакво измерение. Това, което съм аз, мисля, че го знам, това съм аз. Има вече и социални мрежи, там е една друга идентичност. В областта на моята кореспонденция с правителството и с държавата имам друга идентичност. В служебен аспект имам трета идентичност. И ефектът на аватар се смята, че това е смесването на идентичностите и объркването на хората в тази посока. В България най-голямото объркване е във Фейсбук. Там всъщност не може да се направи разлика от къде истинската идентичност е във Фейсбук или извън него. Откъде, че това си го представете и го мултиплицирате по отношение на всички тези измерения, които съществуват. Така че, по отношение на себе, запахта от вътрешния човек в облака, изключително сложно. Access privileges, какво означава това? Тоест, аз симптоми мога да ги ескалирам, ако няма съответен механизъм за контрол, разбира се, добия други привилегии за достъп и така нататък. По термин, това може да го срещате като authorization crypt. Нещо, което почти всеки системен администратор е правил. Трупане на привилегии, без да има нужда от тях. С времето. Ако работите 5 години някъде, постепенно натрупвате привилегии, които, за да управлявате някаква инфраструктура, която на вас не са ви необходими. Това също начин може да бъдат да случи тук, но може да бъдат и ескалирани тези, които. Естествено, проблемът с измамите може да съществува. А таки също самите identity сервиси, които се предоставят. Distributed Denial of Service атаки. Ако чуете, ако не се същи теми на Distributed Denial of Service атака, мога да се върнете в новините и когато пуснаха системата за детските градини, това беше Distributed Denial of Service. Също сайтовете на яслите. За регистрирането на копета, там на хората горките на ясло. Моля? Да, и аз го усетих. Да, за това го помня толкова добре. Много забавно преживяваме. Така. Съответно, какви трябва да бъдат функциите на тези контроли? Съответно, предоставят нотификация в различни форми и фактори. Тоест, и също така и мултифактор нотификации. One-time password, токени, хардверни и така нататък. Съответно, директори сервиси синхронизейшн. Изключително сериозен проблем. Той сега е сериозен проблем с директорното синхронизиране. Пък ама ли в облака. Съответно, провизиране, депровизиране на акаунти, както за клауда, така и за приложението, което използваме в рамките на организацията. Federated Single Sign-On Technologies. Това означава. И съответно, вече има напред тази област, речем Microsoft има Windows Server 2.8, R2, Federation Services, т.е. поделянето на данни за автентификация в различни среди. Естествено, авторизацията както на потребителя, така и на системата и на приложението. Управление на потребителски профили, длъжностни и така нататък, както за потребителя, така и за приложение и системи. Sales Service също трябва да може да поддържа, т.е. един човек да може да провизира, да заявява по-скоро авторизация или съответно да променя персонални характеристики, които всъщност той като идентичност има, т.е. смяна на длъжност и така нататък. Извинявам се. Така. Едно уточнение. Това далеч не са всички вендори в тази област. Това всичките тези, които съм отделил, са клауд услуги. Всички. Има конвенционални такива, които адресират същата проблематика. Така че не ме питайте дали има още много. Съответно, Novell Cloud Security Services. Ще получите презентацията. Може да кликнете тук да видите съответната услуга, как се предоставя. Computer Associate, CA, Web, R-Code, това между другото е компания, която те купиха. CyberArk, Privilege Identity Manager, интересен продукт. Simplified, те даже долу си писали, Cloud Security Company, това занимава само. Нататък,
Data Loss Prevention. Wikileaks. Например. Но в рамките на организацията знаете, че е сериозен проблем. Съответно, изтичането на данни, проблем, неауторизиран достъп до данни. Съответно, проблем свързан с кой всъщност владее данните в една такава среда. Това, което може да се случи, е да има някакви санкции. Не знам дали в България точно сега ще се случи това. Рано или късно ще се случи. Съответно, нарушаване интегритета на данните също е възможно да стане като елемент на заплаха. Съответно, решение. Означаване и класифицирана информация. Това трябва да поддържа. Не знам. Аз лично в моите наблюдения са, че в тази област има много пропуски в всяка организация. Защото чисто и просто, технологично е трудно. От една страна и от втора, хората не приемат добре класификацията на информацията. Това е нещо, което не им харесва да правят, да класифицират документи. Трудно. Идентификация на чувствителни данни. Как се идентифицира? Гошо каза, че това е конфиденциално. Добре, щом Гошо го е казал, значи е конфиденциално. Затова нещо, което и пак звучи сложно, не съм просто контекстно сканиране, нека да го нарека, в рамките на даден текст за наличието на конфиденциални данни. И за това започва става вече сложно. Забележете колко елементи би трябвало да поддържате контроли. Real-time user awareness. Какво означава това? Това означава, че човека в момента, в който му се появи аджиба на екрана, класифициран, то, кандидат за класифициран документ, защото мога да ви гарантирам, че една чистачка може да генерира класифициран документ, без дори да подозира, че го е генерирал от главата си. Този потребител, който прави това нещо, който генерира този документ, той трябва на момента да му и стане ясно какъв тип точно е този документ. И за да може той правилно да го класифицира. Забележете колко трудна задача. Нали, има начини, съответно, ако има някакви евристика там, т.е. имат ключови думи в текста, това е бизнес план, не го подаваме на конкуренцията и така нататък ключови думи, може и да се случи. Естествено, няма къде да има съвършена система, която да мисли вместо хората и да казва да, това. Откъде, че потребител трябва да е наясно в момента, в който генерира и създава даден документ или информация, да знае той да е наясно какъв точно тип е тази информация и да приложи необходимата, ако не той, то поне някой да го контролира отгоре, да го приложи тази механизма за контрол. Security level assignment, това за което говорим. За съжаление, ние, всъщност не за съжаление, за добро е, ние не използваме военни системи. Операционни системи. Повярвайте ми, там нещата са сложни вече. Там имаме обект и субект. Субект има клиранс и разрешение за достъп, обект има класификационно ниво. Аз съм Борис, имам достъп строго секретно, това сега има етикет, който казва, че е по-строго секретно. Както казват НАТО, космик топ секрет. Сравнява системата и казва, а не, не можеш ти. Да. Това е така наречения Mandatory Access Control Model, който няма да го срещнете в бизнес среда, никъде, защото той не е приложим. Това, което може да срещате, е Role-Based Access Control Model, който се намира, например, в Exchange 2010, на базата на някаква функция и роля. Но това означава нивото на сигурност, изключително сериозен проблем, чисто пак от технологична гледна точка и от нашите желания да работим с дадена информация. Примерно, common criteria. Според вас EL7, което е от най-високите нива, има една гайдлайн за американската армия, как перфектно да осигурят NC4. NC4. По-висок клас не може да осигури. NC4. По отношение на нетворкинга, какво казва според вас там common criteria EL7? No networking. По тая аналогия, аз мога да осигуря целия свят без никакъв проблем. Просто ще дърпна шалтера. Но, разбирате какъв е проблема. Трябва да бъде всичко това се случва динамично и по начин, по който да съответства на бизнес процеса. Защото менеджерите, ай те ще се прави, за какво ми е това цялото чудо, с което съм осъщено. Не мога да продам това, което искам да продам в бизнеса си.
Ако самият бизнес процес бъде така рестриктиран, смачкан, убит в някаква обвивка такава за сигурност, нали, ще бъде перфектно. Кой е според вас най-добрия веб браузър? Чист HTML. Само текст. Нищо друго. Ще го запиша на едно CD, ще го сложи на AS. Съответно ще сложи AS да сложи към CD-то. Перфектна защита. Някой да ми каже как ще хакна този сайт. Само че, какво може да правите с Pure HTML в днешно време? Нищо няма мога да правите. Така че като визитка само ще излиза на повече. Подписването на данни също. И естествено криптографик Data Protection. Така криптографията винаги си върви навсякъде, по всякакъв начин. Data Loss Prevention Vendory. Blue Code. Много ми харесва как се сложи на, на първата страница. Не знам дали сте ги виждали. Наредили се на съедно гледам в стрия на пръстените. Там орките като ще атакуват на ни. Едни си от предказата. И... Ако не искам да кажа думата, защото малко е. Ако... Съжалявам, български език не е толкова добра. Но... If you mess with one of us, you mess with all of us. И съответно всички там са се наредили. Огромна компания, която само доставя всички. Едното интересни продукти в момента доста добре позиционирани на пазара. Imperva, сигурно за първ път чувате, специално за DLP имат чрез партньори между другото. Quori също работи с тях. Symantec. Не че обичам Symantec, напротив, не мога да ги гледам, но те изкупиха дещо има като компания и многото услугите, които всъщност носят логото на Symantec, са всъщност едни компании, които би съществували щастливо без Symantec. Но той са ги купили и сега това лого се явява там като техно. Ето това вон толкова, кажете. Това е името на продукта. Точно две компания. Zscaler. Това вече може би сте го чували, защото в България те преха всяка година презентации на техните продукти. Те имат пълни решения в облака по отношение на сигурността. И добре в България са позиционирани. Не знам дали сте ги виждали. Естествено, WebSense. Също компания, която предоставя този тип услуги. Така, Web Security. Следващия елемент. Keyloggery. Malware, spyware, бот мрежите. Съответно. С американското правителство, не знам дали знаете какво таргетира точно да се справи с проблема с бот мрежите. Имате ли идея? С IRC сървъри. Защото те се използват за координирането на бот мрежите. IRC канали. И чатове. И в момента американското правителство таргетира точно тях. Защото това е нещо изключително вредно за тях. Не могат да го контролират. Затова, апропо, ако се отсетахте наскоро, Иран забраниха прокси сървърите. По една проста причина. Зад прокси това съм никой. Никой не може да стигне до мен. Дори и Ярво Колес. И то няма да мога да намери. Съответно, фишинг атаките. Знаете. Фишинг, спир фишинг атаки. Спир фишинг видяхте какво може да предизвика. Реномирана. Компания водеща в този сектор. Дяволите, те са измислили one-time password. Така че фишинга и спир фишинга са сериозен проблем. Те винаги се базират на човешката глупост, която винаги ще е безгранична. Вирус, естествено. Data loss prevention и спам. Хайде напомня да ви кажете, знаете ли как? И помните, арестуваха кралицата и краля на спама. Помните ли това? Знаете ли как си ги открили? Понеже в Америка всичко става с хеликоптери, американските там служби, не тези, Cyber Crime Division, те са ни тия сурелчета ходят много са готини, марихуана. Сканират за марихуана. Как сканират за марихуана? Дали се отглежда? С термални изображения. Защо? Защото марихуаната, за да отгледате, и тя е много топла среда. Като затворите на баба си в гаража марихуаната и почвате да отгледате, ще светите като кора на ОХ отгоре. Нали, в смисъл, ние нямаме толкова хеликоптери с такива функции, но в Америка това го има.
И когато сканират едно такава пространство и забелязват там цвети повече от обичайно. Викат, ете, тук сега вече нали, произвеждат марихуаната за Мексико, цялата тук изнасят. Влизат там, Тиго Лай ли бях как беше там, забравяй се. Дръг там, Иисус. Не, свото не, те са Дио, Дио, да. Дия. Влизат там, так, и какво виждат? Сървъри. Сървъри. Не знам дали сте забелязани, тогава да се случва това, пика на спам предка, не графиката на спам предка. Само от това. Но спама си е, така наче, Avenue of Attack. През нея се инициализират много атаки. Там се залага на обема. Каква е вероятността за вас, вие да кликнете на имейл, който пише Viagra? Почти никаква. Да, да, ако този имейл е изпратен на няколко милиона, десетки милиони хора, все пак има вероятността 2-3, за да има да кликнат там. Това е единствено нещо, което им трябва. Двама да кликнат. Съответно, какво трябва да се държи контролята? Web filtering. Malware, spyware, bot network, analyzer and blocking. Звучи лесно, но не е. Phishing site blocker. Много ми харесва, това не съм го виждал още. Instant message scanning. А, и как сканираме Skype-а? Макар ще вече част от Microsoft, ще е по-добре. Вътре в, значи, ние може да си снифваме цялата мрежа, колкото си искаме. Там нямам ограничение. Но когато нещо е криптирано, някъде да разбръкваме вътре. Принципно. Има начин, но така не, че ако е добре разработена атаката, няма как. Най-опасният протокол, не протокол, порт в мрежата, кой е? Не е FTP, не е 80, а 445. Това е. Защото през него всички атаки минават през този порт. Няма как да разберат какво навътре. Email security също. Data loss fraud prevention. Това напомня има една система, естествено израелска, която не е така позиционирана точно този сегмент на сайбер сигурността, кибер сигурността. Но предоставя много интересни продукти, свързани с fraud prevention. Но, не. Nice system. Nice system, оправим. Снифва данни има не само от мрежи, телефонни разговори, инстант меседжинг, кол центрове, всичко. И търси ключови думи. Това да ви напомня нещо? Сигурност на правителството. Аз обичам Осама Бин Ладен. На третия ден ще ти чука на вратата да пита, защо подявате обичаш Осама Бин Ладен? И какво продиктува в теб обичатата към Осама Бин Ладен? Това е контекстно, това е изключително комплексна система, но се използва в момента, понеже евреите, изредно, шапка ми свалям, умеят всички военни технологии да превърнат в бизнес решения. Как го правят, не знам. Та имат една такава система, която се инсталира в банки и мобилни оператори, която сканира всяка на ключова дума, като кажете. Да. И като кажете, примерно, мразя моя акаунт менеджер в Intel, би трябвало неговия акаунт менеджер и неговия менеджер да ми се обади, защо мразя аз акаунт менеджер. Това е, просто, това е пример за този тип неща. Съответно, най-пак с контрола също трябва да бъде на добро ниво. Ще си знаете колко сайт има. Също какво си знаете, ви го знаете. Не са вършени. Пак, Pull Code, Web Security Module, нарича решението, Trend Micro, и те се че скупиха целият свят в общин. Отново Zscaler и WebSense. Пак казвам, това не е пълният списък с всички доставчи. Не си мисля, че мога да се дохвана цялото интернет, да намеря с всеки доставчик това област. Но поне това са основните такива. Email security. Естествено, malware, intrusion, spoofing. Ще се върна пак на RSA. Spoofing. Email spoofing. И той гледа там някакво, което му е познат. Подявалите, аз съм хвал в този сайт. Значи всичко е наред.
пак спам и така нататък. Това имейл, мисля, че те са общи като заплати. Това са неща, които са познати така иначе вече. Съответно, акуратно забележете филтриране на спама и на фишинга. Трудна задача. Deep Protection. Значи има вътре в отношение на спайлера, преди те въобще да се навлезе в периметър. Защото влезе ли в периметъра, оттам вече изпухната работа. Дъркаш, дърпаш кабелите от мрежата и почва да се бориш. Flexible policies. Гъвкави политики, които да ни съответно да дефинират гъвкаво, гранулиран поток от мейла и криптиране на мейлите. Real-time reporting. Ако някоя политика е нарушена, не се спазва, не се случва се нещо, malware, така нататък, да имаме достатъчно надежна информация за какво се е случило. Съответно, контент скенинг също. Разберем се какво всъщност се случва. Знаете ли какво използват много лошите хора, талибаните, да си обменят информация в интернет? Естествено, използват технологията, които и ние използваме. Та, разбира се. Това на почта на прокси сервиза и така нататък, естествено. Но нещо, което те правят, е стеганография. Стеганографията какво представлява? В една картинка, да, смесвам я с другата и получавам един фокус, вижда като картинка. Но в него всъщност е вградена информацията. Няма как. Има продукти, това просто ви дам за да помня, всичко мога да бъде заобиколено. Има продукти, които могат да ви кажат, че с един файл от 0,2 мегабайта го сканират около 4-5 часа и могат да ви кажат, че има около 35-40% вероятност там да има друг файл. Съвсем сериозно. Да. Добър ден. Наши клиенти, точно по същия начин отварят, имаме проблем с еди коя си камера, отваря там нашия специалист да го отвори да види каква е снимката. Също беше даже JPEG файла, ако не лъжа. И довиждам. Просто тропаха на вратата в площата. И не бяхме и не факт. Другото пример, който срещам от практиката, в Англия, детска порнография. Само че това дето е правил, е бил умен. Всеки ми файл е бил скрит с стеганография. Въпреки спрегнатите ресурси на цялото там британско служби, не е било възможно да бъде извлечена информация, този човек да бъде осъден за това, което е. Те са го разбрали по друг начин, разбира се. Това е пример за това, как нещата винаги могат да бъдат обикновени. Тук вече става по-познато. Barracuda Networks. Пак повторям, това са клауд базирани решения. Не са това, което си мисля, че bare metal, да навика да го нахакам в сървърното. Така, спамов това е за спама специално. Message Labs, Symantec Cloud. Решението пак Symantec Cloud направя, не съм виновен. Zscaler. Пустини. От Google. Някой да го е чувал? Не много скъпо, $35. И любимото ми Microsoft, we are all in. Всички се натресахме, това ми е точно превод от това. Но и те имат. Имат едно друго решение, което се казва Windows Intuin. Intuin. Това е пак protection, но е по-скоро на затрена PC. Да, но това не съм го включил тук. Security Assessment. И сега става интересно. Какво разбираме по Security Assessment? Проблеми. Липса на непрекъснат мониторинг. Не точен инвентар. Невъзможно за пълен одит извършване. Невъзможно да се докаже съответствието с определени регулативни изисквания. Или вътрешни фирмени такива. Несигурни и уязвими конфигурации. Несигурни архитектури също. Несигурни процеси и процесите просто не се
следват и не се спазват. И много обичам това. И са на корелация на информацията. Да навържи цялата информация в общата картина. В областта на киберсигурността това е известно като side channel attack. Също. Това означава агрегирана информация от източници, които по принцип чрез наблюдение, не пряка намеса, то не е интрузивен, т.е. не съм предполага някаква активна намеса, чрез просто наблюдение. И нареждане на пъзъл. Аз имам обща картинка за пъзла, имам купета на сина с един пъзъл с едно кученце. Не го радете цели. Радете една част, не може да се промени на картинката. Това е, означава side channel атака и това означава корелирана информация, т.е. натрупването обаче и свързването. Съответно, какво трябва да прави това решение? Трябва да представя governance. Още се помислим кое е governance, information security governance и кое е information security management. Защото български език превод на това точно няма. Управление. Да, менеджмент е какво е. Governance го развивате като макроуправление. Това са там ние големите хора, дето може да не ги виждаме. Моята организация има такива. Също виждам, защото е само хой по новините да се представя на главно. Там някъде в Англия. Съответно, те са пирамидална структура, не знаете. Отгоре те са директивите. Това ще го... Ние днес ще сме най-великата компания на света. От днес, нататък, сме най-великите. Слушам, от утре сме най-великите. Политики, стратегии, процедури. Риск менеджмент. Няма защо да наблягам колко важен елемент е риск менеджмент в една организация. И как без риск менеджмент, ако има така организация, просто според мен тя не мога да просъществува дълго. Защото риск менеджмент е изключително важен в този свят, като виждате в cloud computing също. Ако се интересувате от риск менеджмент, за cloud computing има един документ на ENISA, който го няма да ще ви го дам също, който има много хубави насоки за как се прави риск асесмент на cloud services. Доста голям документ, ще се пресе страница, но всеки една такава заплаха, която виждаме тук е адресирана с необходимия рейтинг. Съответно, риск менеджмента е абсолютно задължителен като елемент. Съответствие с стандартните, политиките, стратегиите, процедурите, техника compliance audits. Тук мога да се опрете в 27 на много хубаво, но така е, че техника compliance audit означава, речем, Cisco audit и така нататък. Неща, които конкретно технологии следват. Тук по-скоро вече вървим в penetration testing в тази сфера. Application security assessment също. Забележете, автоматизиран auditing на конкретни приложения. Vulnerability assessment. И penetration testing. Vulnerability значи идентифицирането на уязвимости. Penetration значи пробването дали мога да използвам тези уязвимости и съответно да ги приложа. Като говорим за penetration testing, защото слушам как има три вида penetration testing. Предполагам, че ги знаете. Zero knowledge, partial knowledge и full knowledge. Това го казвам, ако ще ползвате такива услуги, защото напоследък в България ще говоря за penetration testing, не знам защо. За мен е важно да има три неща. Преди да отидете към penetration testing, ако искате ме чуете, ако искате не. Intrusion detection, patch management, съответно. Intrusion detection, по-важно. Intrusion prevention е после. И съответно някаква елементарна защита на това malware и т.н. Това са три неща, които всеки един трябва да има, преди да още да отиде да мисли за penetration testing. И да има задължително процедури и политики. Говорим за zero knowledge penetration testing. Какво ни са Black Hat, ако беше. И замисли какво представлявате. Няма правила. Аз мога да направя всичко. Например, в английската армия, в специалните ми части, като елемент от едно обучение, да го заберат този кандидат там. Не говорим за Redneck Jane там, например, в посолството има за тези страхотни американски специални части.
отвличат го. 32 часа интервю. Не разбирате какво значи интервю 32 часа. Ако ми кажеш да направя Zero Knowledge такъв Brand Recognition Testing, ще направя същото. И тогава ще идентифицирам уязвимости във вашата организация. Той най-накрая ще си спея акаунта. Той, който. Мисълта ми е такава. Ако няма политики, процедури, правила, по които да се прави това, никакъв Penetration Testing не се прави. Винаги ще ми намеря уязвимост в организацията. Ма винаги. По каквато и да е форма. Това, което един Penetration Tester трябва да прави, да сравнява там, където искате да бъдете, с това, което сте в момента. И така начин е gap analysis. Нищо повече. Всичко друго е хубава българска дума, bullshit. Не трябва в никакъв случай да се допуска това. Винаги ще излезе един репорт, който ще ви се стори много лош. Ако няма правила. Това са интересни продукти и услуги, по-скоро услуги. Горещо ви препоръчвам да ги погледнете. Не знам как да го произнеса на джилянски, как е. В Cloud. Това са пак услуги. Core Security. Бяха на InfoSec Europe, сега гледа доста интересни неща правят по отношение на Penetration Testing. Модуло. Governance, това го видите като бъде това GRC. Governance, Risk and Compliance, в принцип. White Hat Security. Това е Vulnerability. Скенер, всъщност. Има един, който казва Saint. Може да сте го чували. Това е автоматизиран Vulnerability Scanner. Е изключително скъп. И няма да ви свърши особена работа. Това, което аз мога да ви предпочвам, като ви занимава с това, Metasploit. Metasploit е freeware, open source. Вътре в него има всичко, което някой е необходимо, някой penetration тест. Metasploit. Само, че внимайте, много. Съдържа библиотека на всички възможни уязвимости, които може да следите. Veracode. Ако може да следи, какво прави това? Това е сканиране на кода за vulnerabilities и за zero day vulnerabilities. Нещо, което всъщност, ако се замислите в днешно време, е изключително сериозен проблем. Кой е програмист? Преди как се програмираш? Процедури, пишеш код, към. Сега какво се прави? Библиотека. О, автентификация ми трябва от тази библиотека. Един програмист може дори въобще да мисъл да следва само този принцип и да бъде програмист. Не казвам, че това не е случай. Винаги има. Това се случва непрекъснато. Тези прекомпилирани, този прекомпилиран код, ако мултиплицирате на всякъде, където се ползва това приложение, ще разберете какво е проблема. Страхотни уязвимости на всякъде. Затова Zero Day Attack, Zero Day Vulnerability винаги е проблем. Buffer Overflow. По същата причина. Колко често между другото, Secure Coding в момента като дисциплина е нещо изключително добре платено. Ако някой иска да направи пари и се занимава с компютри, да ходи да става Secure Coder. Напреди това да обладе някой други елементи от Security. Най-добре платената работа в момента. Това ми напълно да кажа, че по отношение на сигурността Information Security 100% ангажираност в цял свят на специалисти. 100%. И нараства. Може да разберете защо, като гледаме тия слайдове. Но Secure Coding да се върна е нещо изключително важно. Аз не мога да правя Secure Coding Review. Аз не съм програмист. Аз мога да кажа, че трябва, тук може да имат. Не трябва да се допуска Buffer Overflow. Но ако ми дадеш един код и го по-дълно гледам, да, ето го. Няма къде да стане. Qualys. Не знам дали какво го произнесам правилно. Компания, която изключително иновативна, много напредна. От Penetration Testing, Compliance, въобще, Cloud базирани решения в този област. Спечелиха награда сега, също. Не от Gardner, макар сигурно ги има там, че са магически квадрат някъде. Intrusion Agent. За основа неща. Intrusion Malware. Съответно, трябва да е възможно тази система да идентифицира такива нарушения, съответно. И нарушението на някакви политики, автоматично и ръчно, справяме с проблемите,
Има да поддържа някакво съответствие с определени изисквания, които са дефинирани. Апдейти, които да се адресират нови vulnerability, експлойти. Видяхме Zero Day Exploit, какво прави, някакво ви обяснявам. Zero Day означава, че няма дефиниция за него. Ако отидете в... Exploit DB, там на всеки 5 минута има нов експлойт. И подпоредете ми трябва да е някакъв кой знае какъв експлойт. Видях, че това беше Adobe Flash експлойт. Бум! Буфер оверфлоу. Презвем машината. Не е никакъв проблем. Така че, изключително важно. Апропо, някой замисля се, какво значи в световните достатъци антивирусни продукти, като цията на сайта има един термин in the wild. Вирус е in the wild. Някой замисля ли се това? Това означава, че от клиентите на една антивирусен продукт, около 10-15% са вече заразени. И ние пишем дефиниции. Това значи 10-15%. In the wild, за този термин също може да сидите вие, който гледате под прекомпютър, че какво да правите този вирус, ако няма дефиниции за него. Това не помня пак да се върна на нещо, което е свързано с метаморфик вирусите. Метаморфик. Те си променят кода. Не само обвивката, които са полиморфик вируси. Метаморфик вируси. Единствените, които, и те са всъщност имат пионерите в авристиката на антивирусни продукти, знаете ли кои са? Node32. Когато те предложиха този метод на антивирусните компании, те не са били такава компания, която в момента, но ние почнем да се хилят. Сега в момента те са водещи. Сигнатурите им не са най-доброто нещо на света, но евристични модул е много добър. Така че ако искате добра евристика, Node32. Но не за всичко са добри. Integrity Monitoring, VMH и Hypervisor. Естествено. Image Repository Monitoring. Също. Тоест това, което имате като инвентар на виртуални машини. Това са също остатки. Kintect. SourceFire. Някой знае ли кой са SourceFire? Ще ви дам едно. Snort. Говорим за Intrusion Detection системи. Има една единствена компания, тя ще е продукт по-скоро. Open Source. Snort. Snort е де-факто стандарт с Intrusion Detection. Нищо друго не ви трябва. С SourceFire, FBR следи целият трафик в Америка. С SourceFire. Това не си мисля, че това е тези решение. Говорим за висок клас системи. По-малко решение, Snort. По-голямо решение, SourceFire. Това е стандарта. Това е истината. Не правя реклама, просто го казвам. Те са open source. Мислят не това, да. XO Enterprise Cloud Security. Да ви кажа честно, не мога да кажа много неща за тях, но съм ви запознати. Основно Trend Micro. Deep Security. Още един сериозен, огромен проблем. Security Information and Event Management. Ужас! Неконтролируем, зле организиран, хаотичен ужас. Навсякъде, повсеместно. Как да разбера, че съм е хакнал, след като не мога да разбера? Не погледна някъде, трябва да прочита някъде, да разбера нещо, да ми даде информация. Как да го разбера, ако нямам къде да го взема? Да го разбера. Как да разбера, че някой влезе в системите ми, с този хардуер руткит, това няма да го разбера, но с друг руткит или с бекдор, ако нямам логове, невъзможно е. Как да поддържам или вече си изтрити? Това е последната етапа от една атака, да си изтриш логовете и си маскираш това, какво се прави. Malicious Insider отново, вътрешен човек. Той може да използва да се омаже логовете, да се тръгне и нищо да не разбере, че бил там. Shared Technology, проблема всъщност. Подредните технологии в клауда. Account и Service Hijacking. Как да го разбера? Fraud отново, измамите.
финансовия сектор, това е естествено бъдещето. Но е профайл, също интересно. Така, какво трябва? Real time, в реално време, work event collection, deduplication, normalization, aggregation, visualization. Тук отиде бюджета. Само в това изречение. Събираме, нормализираме, защото Microsoft правят едни простоти, може там правят други простоти, всичко правят трети простоти. Нормализираме данните и визуализираме в реално време. Успех. Log normalization, real time event correlation, forensic support. Ние трябва да можем да помагаме на Явор Колев. Compliance reporting и support. Email anomaly detection. Много ми харесва. Естествено reporting, разбира се. Много ще забързам, защото направим на времето. Ето и такива продукти. Такива вече няма да ги има. IBM. Asel Ops. Тотално известна фирма за мен до минала седмица. LockLogic. По-познати. QNLabs. Бяхме добре познати. Ще трябва да се кажем чао с тях. От това IBM ми купиха. И Splunk. Така известният вендор Splunk. Това е много добри неща, между другото. Encryption. Любимото ми. Съдето ми, т.е. невъзможност за съответствие с дадени изисквания, регулативни. Intercept Clear Text Network Traffic. Е, ако смисля, че това оживелица не е оживелица. Продължава да се случва редовно. В Clear Text. Върху откраднат, Clear Text, върху откраднат или, така да се каже, амортизиран хардвер, който се изхвърля. Също така, пак инсайдера заплахи. Data Protection по време на въздвижение като това. Единствено момент да зачетен е вирус полиморфик. Той се декриптира да се изпълни процес. Всъщност. Match Identification, Data Integrity. Естествено. Identity Validation, съответно тук сертификати за IT Active Endpoint. Коя е най-добрата технология на Microsoft, която адресира този проблем? Ако знае ли? Windows 2.8 R2. Endpoint, извинете, NAP, Network Access Protection. Ако го ползвате, ползвайте го. Това издава сертификати на endpoint-овете. Това е добра мярка за защита, апропо. Както и за мен, също мен не намирам особено атаки. Електронни подписи, разбира се. Forensic Protection. Хеширане на лог файлове и така нататък. За доказателствен материал. Защото за какво са ми тия логове, ако аз не мога да докажа, че не са модифицирани по определен начин. За какво са ми? Не ми трябват. Нищо не струват. Това не е все пак България с българското правосъдие. Data Destruction. Тук да изхвърлим изключително много казано. Key Certificate Generation and Management. Това ми напомня за една шведска компания, която беше водещ доставчик на PKI инфраструктура, електронни подписи, която едни хакери, пак по Advanced Persistent Threat използвайки, взеха, че откраднаха Master Key-а. И сега тази компания вече няма даже да бъркаш, ще казвам, съжалявам, че мога да ви кажа. Шведска компания вече. Интересно поставки. Credent. Cloud Security пак. Cypher Cloud. Protect V, SafeNet, това между другото на най-добрите. Vormetric, всъщност не ги познавам особено, но да погледнете. И накрая, но не по значение, разбира се, Network Security. Запаси спрямо данните, спрямо контрол на достъпа, тероризъм, саботаж, бих могъл да добавя Cyber Crime, нека се закрайна и Crimeware, което е термина на американската армия за кибервойна. Както казах по-рано, другарите от Китай, всички не си поплюват. Там като отидат в армията, китайската армия, тя е една обятна армия, има си отделно раздание, което има с този проблем. Те там служат около 4 години. А после, какво мисля, че правят? С това, което са научили. Стават чистачи? Не бих казал. Нещо друго правят. Съответно,
Това ще продължи да нараства. Стъхнет. Може да ви казвам какво беше. Това между другото е изключително. Това е първия, това ще го разказвате на децата си някой ден, първия вирус, това е първото кибероръжие всъщност. Но от първите кибероръжие, замислете се. Американското правителство разработва вирус, който да спре ядрена централа в Иран. Първото оръжие. Сега вече си има и син. Това се казва по различен начин, избрехнето. Наследника на Стъхнет, който вече е in the wild. Само че не се знае да го описва американската армия, това е страшното. И разбира се, специфични заплахи по време, когато платформата, DOS Protection, т.е. Denial of Service Protection Mitigation, разбира се, минимизиране за това. Denial of Service е нещо, което, повярвайте ми, колкото и добре да планирате, не може да предотвратите. И детската градина е песен сравнение с това, което може да се случи на един сайт или на мрежа или на код провайдер. Denial of Service, дистрибютът Denial of Service, не само Denial of Service, Denial of Service е окей, но дистрибютът Denial of Service, нещо почти невъзможно да бъде спрямо. Secure Based Services, тия базови услуги, DNSSEC и така нататък. Кой ползва DNSSEC? Гора от ръце. Никой не го използва. Виждате, DNS е нещо много странно, в принцип никой не го осигурява с DNS. Има компания, които занимават Brand Protection, като между другото занимават и с защита на DNS серверите. И вас не ви трябва да знаете какво е DNSSEC. Така че, моята компания ползва такъв доставчик. Brand Protection. Защото ако някой инжектне DNS сервера с нещо, което не трябва, тук виж какво ще стане. И сега ще представя да съм аз. Traffic Network Monitoring, разбира се. Говорихме се вече за това проблем. Integration with Hypervisor Layer. Интересно как ще стане. Извинявам се. Това, което мога да предполучам, Cloudflare, има и още, разбира се, отново Imperva, StoneSoft. Така че, както виждате, не знам с това нагласите дошли на този семинар, както виждате, дълбочината на проблематиката е изключителна. И тепърво ще става все по-голям проблем. Горещо ви препоръчвам, ако по някакъв начин решите да ползвате Cloudflare и за организация, не за вас, ако го ползвате за вас, вие сте вече оттекли. Но, ако го ползвате организациите, направете си труда, използвате тези слайди, тази презентация ще ви я дам. Линковете са тук. Свалил съм всички необходими data sheet-ове, product description и така. Те са малко повече неща за мейли, които 300 мегабайта са. Но, свържете се с мен, по някакъв начин ще ви предоставя всичко необходимо да се направя, така че да разполагате с една библиотека от полезни материали, които използвате за провизирането на тези услуги. И да адресират рисковете правилно за тези услуги. Защото, както виждате, рисковете са изключителни. Точно 8 часа направо да чуках с тях. Искам да ви благодаря за вниманието. Надявам се, беше интересно и полезно. Ако някой има нужда от нещо допълнително, нека се свържи с мен, ще напише на доската имейла. Защото много печатане визити вече фалираме на такива семинари. Имам уникален шанс. Фамилията ми е да има още един такъв човек в България. Така че не мога да ме сбърка човек.